От понеделник в първа поликлиника в Хасково вече ще има обособена COVID-зона. В която COVID-зона ще имат възможност да се възползват всички граждани на Хасково, за да така да успокоят страховете си при наличие на различни симптоми, с които в последствие, благодаря на докторите, те ще запознаят с подробност за при какви симптоматики и в какви варианти гражданите могат да се възползват от зоната. В нея ще работят три лекарски екипа, всеки ден от 8 до 17 часа. Те ще преглеждат пациентите в два от кабинетите на четвъртия етаж. Ще има клинична лаборатория и рентгеново отделение, които са обслужващи и структурни звена за това заболяване. В лекарския състав ще има пулмолог, специалист уши-нос-гърло и педиатър. Идеята е малко да се отбремени натиска към кабинетите на общо практикуващите лекари на остеоболни и да са, доколкото можем, да отделим потоците на болните от тези на здравите, защото живота продължава. Както виждате, сега предстои децата да тръгнат на училище. Тези деца, особено за първи клас, имат по две ваксини. Другата ни дейност трябва да продължава, независимо от COVID-а. Центърът ще работи и с осигурени, и с неосигурени пациенти. Какво имат право? До два прегледа от лекар-специалист, нает в лечебното заведение, работещ по договор специално за COVID-зоната, в рамките на 10 календарни дни. 10-те дни започват се броят от дата на доказване на заболяването и включват прегледите, измерване, кислородна сатурация, ЕКГ, по преценка на лекуващият лекар може да се назначи пълна кръвна картина, АЛАТ, креатинин, рентгенография на гръден кош, микробиологично изследване на гърлен секрет, носен секрет, храчка, т.е. всичко, което съпътства диагностиката и вземането на решение за какво лечение следва да се проведе. За сега в Хасковска област няма други поликлиники и медицински центрове, които да са заявили. На този етап в Хасковска област няма други поликлиники и медицински центрове, които да са заявили желание да разкрият COVID-зони.